22 сечко 2025 господово лето. Взев съм ручек за прочка за поклади. Съм Росино ди Монталино. Ди Монталицино. Италианско. Сортно, суво. Съм много елето. Прощете ми, ако имам направена грешка. А ако вие сте ми сгрешили, прощено ми е от мене и от Господ. За много елета, поклади, прочки. Традицията никогаш Зевс не заборави своите корени. Да видим, ще го направим. Леле, и колавчика. Домашно. Краковичка. А касни запас. Ти била Господа. Italia, forza Italia, pettinini, rosso da Montolicino, билей да четвърта берба, църно сортно, разбираш, тиквешко, мая македонско. Али добре, ти благодарам, Господи. Леле, врища ли комперчината, маре. Кой е тако поцнам? А? Леле, види го. Ти благодарам, Господи, за много елета. Поклади пръчка.